И изведнъж прави бе, и си пасне косата, защото кадра, разбираш ли? Бе, и сатаната. Тя майка му е някаква сектантка нещо. Та Марианчето помниш ли? Не. Одесус, помниш ли Рене и Люго? Те са в Италия. Тук е с братя Аргирови. Така, на Жора Степа. Още 84-та сме работили заедно. Дамаско, помниш ли го Дамаско? Да. Дамаско. Дето вика, Георгия, много велики хора размляха, аз не се чувствам нещо добре и той велик. Ама знаеш какво? Той беше закъсал много и аз фана Гого му направи музиката, Шаблински Бог да го прости, и Нина Козина му направи постановка. Аз му издействах да му направи една постановка, защото той е много добър и артистичен, обаче нямаше номер. И вече в Б група беше, даже зоните. Ходеше по едни теки десета играеше вече. И тя като направи номера и Жоро Ковачев го изтегли в София в парк хотел Москва. И той ми праща картичка. Благодаря те, Георги. Благодаря те, Георги. Вика, че ме вкара в А група на стари години. Че ме вкара в А група. Той вече интерхотели, нали? 1950 година, 31 януари, тогава е било вторник, сутринта в 5:15 се ражда отросче от мъжки пол, 4 кг и 350 грама. Да, и 51 см дълго и му дават името Георги. И тогава е било много тежка зима. И баща ми с 2 коня и шейна на много тежка зима. И те с шейна, с 2 коня ме прибират от родилния дом в град Плевен. Баща ми е бил председател на леката и хранителна промишленост в Плевен. Майка ми е лаборант, работи дълги години. Имам по-голям брат. Той също зимно бе в януари 1948 година е роден, с 2 години е по-голям от мен. И така до 5-та годишна всичко е орело под контрол и хармония. До 5-та годишна оттам почва вече така да се изявявам по-атрактивно. Целият ми живот е минал на 4 основни точки. Или, как се казваше, темел, нали, беше на строителен език. 3 основни точки. Първата точка е на 5 годишна възраст, се разболявам от рахит и фактически рахита ми решава съдбата. В краката получавам и за да може да се заздравят сухожилия и кости, мускулите и костите, майка ми прилага някаква народна медицина, орехова шума, вари и с тях ми облива краката. В продължение на година аз съм се почувствал по-добре и тя веднага ме записва в балетна школа. Да затегна и до сега затягам. Обаче в балетната школа около 2 години само изкарах нещо, така ми се прииска, нали, като момче, да понаправя мускули, така нещо по-атрактивно и записах спортна гимнастика. И в продължение на 8 години играех спортна гимнастика. Зонални, републикански първенства, може би това така ме укрепило физически. Просто съм търсил врата, нали, да отворя и да влезе. И имах един приятел, който танцуваше в северняшки ансамбъл и той предложи да отида в ансамбъла. А тогава на гребена на вълната Rolling Stones, Beatles, групите, Елвис Пресли и така нататък. Хъмпърдинг и Том Джонс. И аз викаме, как пак църволи, нали, точно сега, нали, се излагаме пред момичетата. И той вика, излиза в чужбина. А тогава реалната завеса, нали, много трудно се излизаше. И аз отидох да кандидатствам просто от любопитство. Тук ще става нещо, нали, като се отвори вратата. Отидох и това беше около 4-5 месеца. Така навлизах в репертуара, оглеждах се. Поканиха Леонид Давидов, хореограф на
казахски ансамбъл Рос Алмаш. И аз като новобранец още в северняшки ансамбъл играех от най-отзад. В ложата са старите танцори. И аз, каквото показват, аз даже по-сложно го правя, защото акробат човек. Нали? Имам рутина вече, имам 7-8 рутинни години като гимнастик. И той забеляза, той има професионално око и погледнал, видял ме така отзад и казва, я кучерявай, да излезе отпред. И почнаха да ме показват така, от по-сложно, така, в един момент, нали, съвсем акробатични такива елементи танцови. И в един момент той реши да направи с мен камерен танц, влюбения хармонист. И стана един прекрасен танц, така много динамичен, атрактивен и вземах тогава първо място. Награда 60 лева, това бяха много пари. Целият ансамбъл ги почерпих тогава в ресторант и ми останаха 15 лева. Даже от наградата. И в този момент, нали, парите не играят роля, тук вече почва да се оформя бъдещето ми като танцор. На следващата година имаше третия републикански фестивал и там също аз играх по разказа на Елин Пелин, на Дядо Курчан Дабака. Играх Дабака и Христина Натиграването, фактически с Христина. Това също взех медал. 1971 година се уволних и ме назначиха като щатен танцор. Първа шпага, бяхме 3 души. 3 шпаги бяхме. Втората така важна точка в живота е едно турне в северняшки ансамбъл. Първо в Мароко, след това бяхме в Йордания. В това турне бях по Божиите места, там Мъртво море, в Петра, бяхме град Петра. Там като че ли ми се прииска да влеза в църква. До тогава въобще заобикалям, въобще живял съм като епикуреец. Такова беше възпитанието, нали? За съжаление. И тогава като че ли ми се прииска да влеза в църква, нещо, някакво вътрешно такова чувство. След като се върнах и имах един приятел, който е в операта, играеше, балетист, Еленко се казваше. И той знам, че ходеше на църква и нещо бяха така, почнали да го следят. И аз седох при него, просто да му въведе, така да ми каже някои неща. Исках просто да стана християнин. Не бях кръстен в църква тогава, до тогава. И когато отидох при него, той се стресна, помисли, че съм някой идвам дал човек да го компрометира, да го подслушва и да го изпита. И в началото той така нищо, почти нищо не ми каза. След няколко дена, така и като се опознахме повече, и той вече така се отвори пред мен, обаче мен така много спонтанно нахвърляме всичко като информация. Защото и той е така много въведен и той скоро беше се кръстил. Много неща ми разказа, аз нещо се претоварих и направо ми се разложи мозъка. Нищо не можах да разбера от цялата работа. И той ме заведе преди един отец Димитър, тогава с тази троица. И той постепенно така, нали, както се захранва гладен човек след гладна стачка или след продължителен пост. И той постепенно ме въведе, обясни ми, нали, всичко. И аз се кръстих на 26 години. И да, отидох тайно, да, в Света Троица, кръстих се. Края на 71-а участвах и в операта по съвместителство в Плевенската опера. Ходех в балета там, за просто да създам някаква материална база. Тогава Нина Козина беше завършила балетното училище и работеше в операта. Един човек, който е един от
четирите точки в живота ми, която фактически тя ме моделира като вариететен артист. Това е един прекрасен, великолепен балет майстор. С страхотни виждания и така много всяка една така не мога да намеря точната дума, но така музикално произведение го разказва пластично по някакъв съвършен начин. И тогава едно момиче от Варна, Лидия, изпраща по съвместителство в Плевен и с нея трябваше да направим дует за две хубави очи. Тя се не пуснати коси и Нина първо направи моята партия, след това нейната и ни срещна. Нали? С още срещането. Харесахме се с Лидия и след това направи тя един танц Мартинец, че вързани играехме, до там бях стигнал. Вързани, то е интересно, защото въжето даваше така много интересна развръзка в танца. Нали, дърпаме стъжентите, тук целуваме, тя ми би шамари и така. Много интересен беше. Вързани играхме и така 38 години вързани. В един момент решихме да се пробваме във Варна, да дойдем във Варна, тя жена ми е от Варна и дойдохме във Варна, тогава исках да почна в ансамбъл Варна, професионален ансамбъл и там не стана работата и аз с две деца тук нямаше как, отидох в ансамбъл Балкан Турис на Златни пясъци. To get the lover Mona Lisa. I used it so ready to hide a broken heart. Many dreams have been brought to your doorstep. They just arrive there and they die there. Are you warm? Are you real, Mona Lisa? I just know you lonely. Гостува в Плевен преди много години, значи това е между 60-та и 70-та, 64-та и 5-та година, цирк Буш. Това беше и цирковете, ти помниш какво бяха. С оркестрите, с всичко, изпипано, с сценарите, с клоуните. Беше празник, като отидеш на цирк. И много атрактивни гости от чужбина. Един негър тогава дойде, аз за първ път тогава, защото тогава желязната завеса трудно влизаше. Нали, ако пуснат нещо по телевизията, след семена в браздите, нещо, ако видим някой филм, много не беше информацията, не беше достъпна за нас. И цирк Буш дойде някакъв негър, който тогава направи толкова много ме впечатление. Може би то ми е било заложено в сърцето, защото степа е ритъма на сърцето. Краката фактически, сърцето води краката. Емоционално всичко то се предава. И той е негъра, като го видях, той ми се видя нещо като извънземно, нещо необяснимо. Такова въздействие бях като препарирано. И бягах по 4-5 пъти парички, търсих такова само да влеза да го гледам. И оттам, нали, вече заразата, той ми е влязал вируса, а ключа от ключи, значи един Веско Костов имаше, той мисля, че живее в Кубрат. И един също Димитър Ребрянин, който първо ми показаха чучотки и така малко от степ. И докато в един момент се запознах с Данчо Йордан Енакиев. Данчо Енакиев, държавния ансамбъл беше солист. Това е един, за мен, най-техничният танцор. Значи, танцова техника, като кажеш, той не опираше в земя. Той и много артистичен, много... Направо нямам думи. Той не беше така като кумир
държавен ансамбъл, той също танцуваше така. Той доста добре танцуваше така, елементи от степа. И той ми е показал така някои работи. Също така от тоня по-малко, нали, съм заимствал, докато в един момент почнах сам да създавам някакъв стил, който пак, нали, като каза Жоро Степа, професионалист и така нататък. Пак не е, защото не е от школа, не е нещо традиционно, което е наследено, а всичко е нещо вътрешно и то пак става, нали, пак е отгоре. Всичко става отгоре. И вече почнаха да влизат, нали, филми, така, видеото, като излезе, с видеокасети, така и горе-долу се образувах, така, ориентирах се. 79-та година, фактически за първ път, на едно изпълнение на Дизи Гилеспи, на едно така много здраво джаз изпълнение, така с тромпет и бибоп, и върху него направихме един степ. Нина го изпипа пластично и аз така го попълних с степ, като имаше в средата някъде около 35-6 секунди, така, като оставено празно място, така, в което правих майсторска част степ. И тогава почнах да се популяризирам, тогава Жоро Степа и просто от само себе си. Така всичко стана и така ми излезе псевдонима Жоро Степа. Аз знам, че Европа дава класиката на света, Америка дава степа. Там по принцип там има групи и школи с традиции от над 150-60 години. И фактически там, нали, както е Фред Астер, Джин Кели, Джинджи Роджерс, има много групи, Грегори Хайм от по-младите, Сами Дейвис Джуниор, Доналд О'Конър също, дето в Singing in the Rain, дето участва. Това са, нали, Фред Астер се остава както Чарли Чаплин в комедията, във филма, така е Фред Астер в степа, но там те работят с много екипи, едно, че имат школа подготовка, после имат сценаристи, гримьори, абсолютно всички неща, постановчици, които се занимавали. Те са там цели, направо са като империи. Значи, първата точка е Рахита ми решава съдбата, втората точка е вярата в Йордания, турнето в Йордания ми даде вярата, третата така главна, важна точка Нина Козина, която му моделира като артист, четвъртата е Йордания, Норвегия, която ми даде материалната база. Фактически всичко материално съм получил от Норвегия. Близо 19 години ходя и се връщам там по фериботите, работя на договор, но основно като спойка, като заварка, като гръбнак в целия ми живот, нали, от съзнателния живот, от 21 годишен до сега, това е съпругата ми, която така и благодаря, че толкова години сме заедно и още поддържаме уважение, така и се обичаме. Един баща имал 13 деца и едно нощно гърне. И когато едното дете седне на гърнето, другите 12 чакат. И така е произлязъл степа. Сега... така е произлязъл степа. Сега със всичко ще направим... Аз съм бил 13-то дете. Най-дълго съм чакал. Така. А иската е тропал с ръце, когато е чакал. И се... Европа даде балета и класиката на света, Америка степа.
Тед Денс. Ти си! Като знаме ми е било едно стихотворение на архимандрит Серафим Алексиев, православна България, го познавам много добре. И така той за смирение. Нали. Всяка една професия човек трябва да е смирен, защото имаше поговорка, че плодното дръвче е с преведени клони, а сухото и безплодно дърво стърчи и се перчи. Имаше едно стихотворение Синьо пламъче. И то ми е било като знаме в живота. И то звучи така. Синьо пламъче, в тревата теменушка е това. Кротко вдимила глава, пие мълком светлината. Ние тъпчем, тя мълчи и не престава да охае. Да се сърди, тя не знае. С кротки гледани очи. Що се в погледа и крие? Нежност, доброта, любов. Тя не цвети, а зов, като не е да сме ние. И това е едно, как да кажа, това ме е водило през цялото време така в професията. И все пак човек винаги е длъжен на публиката. Колкото и да работим, ние сме длъжници. Човек трябва да излиза като длъжник на улицата, на сцената. Излезе ли човек така, че едно, че публиката му е длъжна, по-добре да не излиза. Че е длъжна да пляска, да не аплодира. Наградата за вариететно изкуство Георги Пейчев от дуо Флаурес Варна. Варна, хубава Варна. Уважаеми дами и господа, скъпи колеги и приятели, аз съм в прединфарктно състояние. Просто мислите ми се завъртяха като торнадо. Аз така и на внука, който сега проявява артистични такива, Борис Боби, който много обичам. Той проявява така, има артистични заложби. Той даже го откри учителката му, защото ние така, нали, всички сме вкъщи артисти и никой не му обръща внимание, обаче учителката забелязала, че има артистични някакви такива наклонности. Даже казва, класа така като, дайте го някъде това дете, бе. Класа така като се получи нещо като вакуум, така малко се отпуснат, аз го изкарвам, размива ги, така някак си вдига настроението и така помагаме даже в някои моменти. Запишете го. И аз стоях при Папазова в Златно ключе и аз си казах така и така по препоръка на учителката, нали, водим детето да почне в Златно ключе в театъра. Ами нека да научи песничка и стихотворение и да дойде да се яви. И аз казвам, той знае навънка. Той казах, тя и да дойде да го изпитаме. Влезе вътре и тя като го видя, вика, той е като френски артист, като принц. И го направо го взе без изпит. Той се благодари за това, че го взеха без изпит. Само 4-5 месеца след това имаше във Враца поезия и проза, Ботеви тържества и той с театъра отиде там и взе специална награда. Аз съм бил ангажиран, не съм играл само с теб. Нали. И аз си пея сега, нали, правя така около 40 минути шоу, повече по
такива, нали, зимата, останалото време, на сватби някъде, да поздравявам младоженци, така, вип сватби, после приятели на годишнини, така, аз мисля, че споменаваш, че съм катаклизъм на 50 годишните, защото повече, нали, батко като играе, те така дава стимул за бъдеще. Така, човек сам се избира просто това, което го влече и което обича. Имаше пак едно много хубаво стихотворение, така, много образно. Казва се "Едно сърце", и понеже говорим за сърцето, и ума и сърцето са двигателя, нали, при нас трябва много голяма дисциплина. Нали, пиене, пушене, не. Определени храни. Аз така, на шега, нали, някога казвам, че ям с С200, че ми се лепи всичко. Просто така ям по-леки храни, постоянно си броя залъците цял живот, така, откакто съм в професията и активно танцувам. И това е много хубаво. Искам просто да ти го кажа, това е "Едно сърце", пак от Архимандрита, и то така звучи така: "Когато Бог Адам твореше и ваеше красивия лик, усмихваше се и шептеше на своя творчески език: бъди, Адаме, с две очи, виж, два са пътя на земята, не двата водят в небесата. Търси и сам избирай ти. Аз давам ти и две уши, за да дочуваш двата гласа, кои говорят в твоя дух. Единия към мен зове, другия смъртта донася. Кому ще подариш ти слух? Аз давам ти и две нозе. Върви където щеш, но знай, че който мен познай, му пее хор от ангели базе. Аз давам ти и две ръце, народ на двама господаря не бъди, а запомни. Два верни имах тях, другари, за труд пред моето лице. Ах, как не искам да се погубиш, а само мен за да възлюбиш. Виж, давам ти едно сърце." Значи сърцето, ако се сложи професионално емоцията, не трябва да отхвърляш, нали, любовта към разума, който се създава, към Бога. Всичко, който не дава всичко. Иска едно, да го обичаме. На всичко, да не го дава даром. Но какво казва? Дето преди малко си говорихме, нали, за морален нравственост. Казва: "Аз давам ти две ръце, народ на двама господаря не бъди." Да не ти става кумир. Защото втората заповед: "Не си прави кумир." Труда. Почивай седмия ден. Нали? Аз те давам ти две ръце, народ на двама господаря не бъди, а запомни, два верни имай в тях, другари, за труд пред моето лице, пред лицето на Бога, честно да работиш. Къде е? Кой работи? Пред лицето на Бога. Всички с гръб. Да, и ако може и с качулки. Така е. Добре, че имам така достойни приятели. Имам много приятели достойни. Но в един момент така човек, като се самоти, така като се размисля, и казвам: добре, че имаме Бог, че сме православни, да имаме утеха.